Това е бил един голям телеугоителен комплекс, който нито е стопанисван, нито е продаден. Той струва, построяването му струва милиони евро. И сега може би са необходими около 5-6 милиона евро, доколкото знам, за построяване на подобна кравеферма, телеугоително стопанство. Това са огромни средства, които сега трудно могат да бъдат акумулирани, особено в условията на финансова криза. Но виждате, в резултат на 20 години стопанисване, какво е останало от това огромно стопанство. Ето тук, можем да видим. Ето така, по средата се вижда най-добре. Близък и далечен план може да го дадем.